Сега ще покажа едно видео за батерии. Тази батерия сме я купили от китайски сайт. Ето как изглежда. Така, тя е купена от китайски сайт. Пише, че е 15 ампер часа. Другата, наше производство, пише, че 10 000 ампер часа. Така, китайците наистина тук са набукали супер много елементи. Обаче при тестове и зареждане на тази батерия, батерията се му изключва и прави страшни проблеми. Не може да се захранва отказа за загранка. Може да бъде използвана вероятно само за светлини или за някакви много по-слаби консуматори. Капацитета далеч не е 15 ампер часа, по-скоро бих я определил като най-много 3 или 4 ампер часа, въпреки че тук са цели 6 елемента, докарали се ги на височина и така нататък. Но в Китай доста често остават елементи и остатък от производство, застояли елементи и така нататък. Правят ги батериите и ги продават после в китайските сайтове. Нашата батерия претендирам, че издържа, колкото и брутално да звучи, поне 10 пъти повече или 7-8 пъти повече, отколкото тази батерия би издържала. Цената на нашата батерия е 89 лева, на тази е 69 лева.